Поръчах си рокля от Бела Барнет и в това видео ще ви покажа как изглежда и дали си заслужава, дали има общо с това, което показват на сайта и как стои. Роклята изглежда ето по този начин, като в долната част има много красив тюл, а отгоре са много красиви камъчета. И сега ще я облека, за да видим как стои. Роклята е супер красива и аз съм много впечатлена. Да съчетая с тези обувки в бордо. Смятам, че роклята сама по себе си е страхотен акцент, затова ще заложа на много семпли бижута. Смятам, че биха паснали чудесно. Ще сложа една гривна, която също мисля, че би била много подходяща за този тоалет. Ще използваме тази, за да се връзва с бляскавите детайли по роклята. Ще очаквам да ми пишете в коментарите дали ви харесва как се получи тази визия, както и какво мислите за роклята. Ако ви допада, можете да откриете в сайта на Бела Барнет, а в описанието ще ви сложа и код, който ви носи отстъпка при първа поръчка.